Срещам се, че аз съм уже геймер Бер и днес играем Майнкрафт в Мъдсърви Skywars и нека отчаяме, как съм се затворила. Фак, му излиза. Сега тук малко ще усетите леклак, който ще изчезне сега. Мапа не го знам, но знам, че е интересен. Се да не сещате лак. Ако сещате, нека проверя съм фреймчетата, да, на 50, мога така. Но какво да се прави? Добре. Нямам се предизвията да няма толкова насичани, а може от моята игра. Нека гледам не. Advanced full screen. Аха. Да ги прави така. Добре. Някой в последната секунда влезна и развали кефа на всички, но не знам защо се усеща този лак. Надявам се да го няма в клипа. Така, да няма се го... Да, ако ме чувате, това ще е хубаво. Почваме, се 3-2-1. Почваме. Мапа е Survival. Да. Тя е начин да вземате дървото и да бягате. Взимате толкова и не е нужно усилие, правите го така. Сървъра, ако искате, ще го има в описанието. Ма разбира се, че ще го има в описанието. Ние не сме толкова голим тапаци. Фак, този сървър много гадно и тъй. Фак, бе. Добре. Ударпирвам. Нека идем този да го съборим. Добре, килнаха нам. Но добра игра. Виждате, че бях така мълчалив. Но се издържам и не мога. Така. Мапа. Го знам. Но хора влизат, бе. 20 секунди пак отново. Гичи хора. Мръсте тъй като прави. Фъки швед, бе. Фъка. Негри такива. Вече се усирате. Ок. Кто зош? Ок. Не мога ги разбера това вече хора. Аз се предам. Имам 7 точки. Нам са. Почваме след 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Жип. Оха, хора. Днеска сме малко така късметличета. Оха, набачо. Ени гащи ми трябва. Съм перфекто. Не взех лъка съм, че. И ето там го целим. Ще ви науча. Ете. Значи леко, няма смисъл. Направо. Да ходим. Добре. Тим. Средата. Средата съм. То се кът гадука се бе. Килна мама, килна гума, той мен килна и губя една точка. И пак съм си със 7 точки. Нека изиграем още една игра и мислям това да я заклипвам. Този малко хубав, бе хубав. Сам трябва да им по средата, там да взимам ходи често и да ги скрътим всичките. Така.
Кинга, кинга. Пинга. Кинга, пинга. Пинга. Кинга, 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 кинга. Секс. Окей. Не, правим глупости плача. Оп, панах. Оп, опа, чест, ну красив. Ого, оха, на бачу, красавците. Оп. Сърче са, майка бе. И да използвам едната си ендър перла, за да стигнем тук. Хо-хо. Трябва сме хипербързите. Разбирате ли като кажа хипербързи? Всичко е тъй. Събуди готовност. Добре. О! Той някакъв. Той ли се? Чакваме го. Тук вътре сещам фреймдроп. Нека идем при някакъв. Охо, някакъв даже се опитал да стигне. Аре бе. Прой се да ме стигнеш. Добре хора, това ще е от този клип. Надявам се да ви хареса. Аз бях Foxconn и чао-чао.